милиона бежанци. Вън темата малко. Може ли така заеби? Може ли първо темата? Добре. Аз знам, че това, което сме правили като външна политика, даже сега има рекордно малко бежанци. А видяхте, че и лъжите им, че едва ли не, холера, чума, екземи. Пак лъжа. Пак игра със страховете на хората. Голяма лъжа.